На Фокус гостува бившия премиер Иван Костов. Здравейте! Здравейте! В началото да ви попитам след този разказ от Русия. Това ли е начинът Путин да бъде свален отвътре, а не отвън? Да, такива противодействия в Русия са от голямо значение, разбира се. Знаете ли, всеки успех във войната на Путин срещу Украина, всеки превзет град, всъщност нанася голяма щета на руския народ. Всеко нещо, което той ще обяви за победа, всъщност е поражение за Русия. Така си мисля аз и така го преживява този човек, който вие показахте тук с интервюто. Може ли Путин... Особено, нека да кажа, особено, ако тръгнат да нападат Киев. Киев е майката на руските градове. Сега излиза информация, че... Повест Вемерни лет. Олег определя така Киев. Как мога да нападнеш майката на градовете си? За съжаление, сега излиза информация за Киев, че в момента ситуацията там се затяга и се очаква нападение. Това е което предават международните агенции в този час. Нека посланник Митрофанова съобщи на своето правителство, че това ще бъде нечуван потрес. Как може? Това за самия руски народ, как в неговите представи това ще се вмести? Колко опасен е Путин на 11-я ден от тази война, според вас? Ами, достатъчно опасен. Знаете ли, какво си мисля аз? Аз поделям тези, които казват, че Путин всъщност елиминира гравитацията на Русия като световна сила. Лишава я от това, с което тя алтернатива, като да речем е консервативна, като православна. Впрочем, православието го разстреляха сега в тази война. Нали? Той елиминира Русия и фактически по този начин той е най-опасен за самата Русия. Отделно дето, като се лиши Русия от всички тези, нали, културни и прочие неща, които притежава, какво остава от нея? Остава една озъбена военна сила, която нас, да, ще ни плаши, ще ни праща в ужас, но никога няма да ни привлича. Няма да ни примамва към себе си. Днес вече става ясно, че Путин е заявил, че приравнява санкциите на военни действия. Какво означава това от тук нататък? Не знам какво става при него. Но това, което са санкциите, фактически е една неочаквана, много силна и бърза реакция на Европейския съюз и на НАТО. Нали така? Само предишното ми интервю ме делат, може би, една седмица, когато аз се възмущавах, че Европа не реагира, но вижте, Европа и НАТО, Запада е като една река, която се разделя на много ръкави в една спокойна, равна местност, но която в момента в улея на войната се е устремила с все по-нарастваща сила. Този ефект, той според мен въобще не го очаквал. Но Зеленски атакува, критикува НАТО за това, че не подсигуриха небето на Украина. Можеше ли НАТО да се намеси? Няма как да подсигури небето на Украина, според мен. Без да наистина да се рискува да се влезе в война с Русия и то натовски сили. Всъщност, какво означава да се затвори небето? НАТО трябва да го покрие като противовъздушна отбрана. Т.е. трябва да атакува самолетите, които летат там. И това би било наистина много лошо. Колко голям е риска да излезе тази война извън границите на Украина? Така голям както е риска. Сега. Голям е риска. Никак не трябва да се пренебрегва. Но още нещо, според мен, стана и те го казват много украински анализатори. Аз много, много харесвам един преподавател по философия, чието лекции съм следил в интернет.
Андрей Баумайстър, който е много голяма публика и в Русия и прочее. Той казва нещо, всъщност и други го казват, но той казва, че тази война, освен всичко останало, и консолидирала украинското общество на антируска основа. И фактически сега задачата на Путин е, вместо да ги денацифицира, да ги деукраинизира. Как ще ги накара обратно да считат, че не са украинци и че това коя армия може да го направи? Кой може да влияе на тези убеждения за собствената идентичност на хората? Никой не може да влияе. Може с терор, може ли Путин да спечели тази война? И какво ще означава това за света? Моята прогноза съвпада с това, което казват, да речем, във Великобритания и други анализатори. Те наистина са водили много и успешни, и неуспешни войни. Те казват, че... Всъщност не казват да добавят това, което казвам от себе си. Шанса или вероятността армията на Русия да завладее цяла Украина е много малък. Почти не виждам как може да се случи. Ако това е така, тогава прогнозата, че тази война ще продължи много дълго време, се оказва вярна, защото армията, която ще остане на територията на Украина, украинска армия и украински съпротивителни сили, те няма да спрат да бранат родината си. И по този начин ние ще сме свидетели на един конфликт, чието жертви, чието страдания, най-вече, разбира се, на украинския народ, ще придобият мащаби на бедствия. Това е ужасяващо. Какво мислите, какво означава завладяването на ядрените мощности на Украина, което наблюдаваме? Ми няма какво да направят на ядрените електроцентрали руснаците, освен ако не искат сами себе си да се изтрепат. Тогава защо според вас ги завземат? Защото са електроенергиен производител. И може през тях да се, примерно, да се изключат реактори, защото причини енергийна криза. Или защото напомнят за ядреното копче по някакъв начин, всяват смут с да, това, че са превзети. И така, аз казах, ще остане една озъбена въоръжена сила само от Русия и то съвсем скоро, от която ще имаме страх и ужас. Един малко груб въпрос. Какво се случва, ако Зеленски бъде отстранен? До момента е имало вече няколко опита. Какво се случва с Украина? Знаете ли, много безразсъдно решение беше, ако са взели такова решение и свидетелствата насочват натам, да се отстрани Зеленски. Ако те успеят да отстранят Зеленски, той се превърне в икона? В икона. И този символ, тази икона, този знак ще застане между Европа и Русия и ще стои винаги там. А няма ли да обезвери това украинците? Може би ще обезвери за известно време украинците. Не мога да кажа как ще им повлияе, но във всички случаи това ще бъде такова, как да кажа, самоизолиране на Русия за много десетилетия напред. Защото винаги този човек ще стои там, убит от руските въоръжени сили. Защо? Защото си е бранал страната. Кой може да разбере това? Кой може да го разбере? Колегите ми предават в момента информация, която изтича по международните агенции, че Путин е казал, че ще оттегли атаката към Киев, ако от другата страна спрат да стрелят. Според вас, Путин и с поведението си и тези срещи, които в последните 24 часа разбираме за тях и с Ердоган, и с израелския премиер, това бавене на време ли е, шикалкавене ли е, или действително и от там искат по някакъв начин да намерят решение? Вижте, благородни се стремежите на всички, които се опитват да спрат тази война. Аз да ви призная честно, аз не мога да гледам дечицата, които бягат от войната с мечетата и с куклите. Кой може да гледа такова нещо? Кой изобщо нормален човек търпи такова нещо? Така че всеки, който се опитва на това нещо да му се сложи край на това страшно страдание, заслужава адмирации, заслужава подкрепа и разбира се, надеждите ни са насочени към тези хора. Как обаче се водят преговори, когато ядреното копче
стои на масата на преговорите? Ами те са две копчета. Кои са? И от едната, и от другата страна. Има гарантирано взаимно унищожение. Нека да не забравяме това. Знаете ли, мен много повече ме вълнува това, което става в българското общество също. Разбира се, отваря огромна празнина в мене тия неща, за които говориме, нали, то е ужас, особено за тия дечица. Но е много важно да видим и какво става в България. Как реагира според вас България в момента? Как оценявате? Ами как реагира? Аз казах, че Путин се е харесван от 50, от 60% в предишното си интервю. Alpha Research ме опроверга. Тази седмица излязоха с изследване, да, че рейтинга на Путин в България е паднал на половина. 30% от българското население одобряват Владимир. Да, да кажем 30% от българското население. Тоест една маса, едно мнозинство от българското население, което го е харесвало, една голяма общност, която за мен е посткомунистическа, защото аз съм съгласен с професор Дайнов, като казва, че при нас русофилите са тези, които харесват режима на Путин. А не нещо друго. Не самата Русия, не Достоевски. Не. Съгласен съм с него в този смисъл. Това мнозинство, ако се разпада, аз говорих с познати социолози, те казаха, дадено колко време ще бъде това, тоест този отлив, нали? И в този смисъл, ето при нас има една трета от българите, които, да кажем, в момента, нали, подкрепят Путин, и една разочарована част от него, но която може би ще се възстанови симпатиите при някакъв изход от войната. Виждате ли какво се случва? Това какво означава за България? Вижте, за българското правителство днеска е ден на прошка. Християните си прощаваме. И аз моля всеки, който съм обидел, да ми прости. Аз съм простил на всички, които са ме нападали и които са задържали зле и са ме клеветели, дори без да искат моята прошка. Но вижте, правителството не е християнин. То не може да стои така. Защото това, ако позволите, това мнозинство от хора, за което сега обсъждаме, то беше подмамено много сериозно още в влизането ни в Европейския съюз и НАТО. На него му обясниха и Симеон Сакскобургготски, и Първанов, и Сергей Станишев, и Бойко Борисов след това, и президента Радев доскоро му обясняваха, че това е един вид компромис. Значи ние и влизаме, ама оставаме мост, ама ние можем да угаждаме на Путин, може да прави той голям шлем в България, може да прави турски поток, нали? Разбирате ли? Някак си и така, и така. Аз искам на тези хора да им кажа къде им отрежда място. На правителството имате преди, че не, искате на да кажа. Тези, на мнозинството, на това посткомунистическо, както го наричам аз, мнозинство. Искам да им кажа къде им отрежда място Данте Алигьери в Божествена комедия. В предверието на ада. При опортунистите. При тия, които не са взели страна, когато са се борили доброто и злото. Там е мястото на такива. И вижте какво прави войната за всички ни. Войната унищожи цветовете. Остана само черно, бяло и сиво. Нали? Ние, ако сме опортунистите, отиваме в сивото и се спотайваме там. Чакаме да видим какво ще се случи. Нали така? Другото е или черно, или бяло. Правителството не може да се спотайва в сивото. Българското. Какво трябва да направи българското? Не може българските специални служби и министъра на отбраната да се спотайват сивото, да угаждат с фалшив, небоеспособен батальон, защото не окомплектован на заплахата. Не може така. Те трябва да реагират. Според защото вас... ако не реагират, утре тези същите, които са в сивата зона,
ще ги сложат тя в черната, ще ги обвинат, че те са вдигнали цените, а не войната на Путин в според вас българското правителство спотайваше ли се? И до кога? И закъснели ли са мерките, които предприемат? Мисля, че дълго време се колебаеше. Между другото, и сега има политици, за които членството ни в НАТО и в Европейския съюз е компромис. Например, госпожа Корнелия Нинова. И вероятно не само тя. Ако вие трябваше да гасите този пожар, кои са първите стъпки, които щяхте да предприемете? Ами вижте, трябва да се отговори, трябва да се противодейства на руската хибридна агресия срещу България. Не искам да кажа, че ние сме някакъв специален такъв обект за атаки на Русия. Русия се отнася еднакво враждебно и еднакво агресивно към всички страни, членки на НАТО. Русия днес се извинила. Митрофанова предава... За какво? Че ни нагруби, като крепостни селяни. Че сме подлоги, така ли? Това ли е извинението? Аз не говоря за това. Аз говоря за това, че Русия воюва агресивно, хибридно срещу всички страни, членки на НАТО, още от 2014 година. Аз това съм го наблюдавал, изследвал и го знам добре. Само хибридно ли обаче? Може ли българският премиер да има доверие в момента на службите? Аз мисля, че не може да има. Защото тези служби не са достоверни. Най-малко заради това. Защото не са достоверни. Аз чакам да видя първите действия на министъра на отбраната. Той ще се държи като Янев ли или ще бъде истински министър на отбраната. Защото аз пак казвам, ако те не се държат както трябва, ако те не вземат ясна и категорична позиция, утре ще станат черни на българското мнозинство. То ще се опомни и тогава те ще са виновни и за това, че са помагали, и за това, че има бежанци в България. И какво ли не? Ще им се стовари върху тях. Те трябва да противодействат сега. Смяната на министъра на отбраната в такава ситуация, според президента, е рисково, въпреки че подкрепи. Какво мислите вие? Риск или необходимост беше тази смяна в този момент? Ами, нали говорихме за колебливата позиция на българското правителство? Аз съгласих, че е колеблива и че и сега говоря, че тя е опасно колеблива, защото тя налива вода в мелницата на вътрешната политическа криза. Тя разстройва българския политически живот. Смятата на номинацията на министър на отбраната в последния момент, отначало щеше да бъде Тодор Тагарев, след това се оказа друг. Какво да коментирам това? Аз чакам от господин Заков да видя къде стои. Аз не го виждам къде стои този човек. Бил дипломат, бил представител, добре, нямам. Вероятно е компетентен, но къде ще застане? Къде му е смелостта? Коя позиция ще избере това? И как ще защити тази позиция пред българското общество? Това е същественото. Защото вижте... Да спра тук. Кажете. Защото, вижте, ако Русия загуби една дълга продължителна война, изтощена от санкции, вижда се как се срива всичко в нейните икономически активи, вижда се какво идва. То идва нещо наистина много лошо за този народ. Ако това се случи и всички българи изведнъж се обърнат и застанат на страната на победилата страна, и българските политици ги последват. Няма ли да са обикновени поплювковци? Няма ли да са тия, които тичат след хората, а не пред хората, когато трябва да ги водят? Аз за това става въпрос. Не да се чака, не да се види къде отиват хората или какви са резултатите, че да се присламчим и ние към този, който успели. Въпросът е да бъдеш лидер, да бъдеш силен, защото ако това ние бяхме действали означава? Така какво по време да на косовската предложат? Криза, нека да напомним тази криза. Ако бехме направили така, какво щехме да правим сега? Тогава... 66% от народа е против това, което правим. Тогава вие дадохте българското небе на НАТО, въпреки че още не бяхме членове на НАТО за ударите към бивша Югославия. Тогава обаче, може би, огромната... Всъщност, вие кажете, разликата между тогава и сега каква е? Да не правя аз разсъждения. Ами това се опитвах да кажа. Ако ние тогава бяхме следвали общественото мнение, ако бяхме чакали да видим какъв е резултата, за да се присламчим към този резултат, ние още нямаше да сме членове на НАТО и на,
на Европейския съюз. Какво казвате това сега е при това положение на българските управляващи? Какво трябва да направят? Вие призовавате трябва за да проактивна позиция. Трябва да бъдат смели. Какво трябва, означава това трябва в действие? Трябва да водят хората. Трябва да имат кураж. Много е тежко около времето. Времето е и е тежко, и е заплашително, и време няма да изработват решения. Това какво означава обаче да приемем натовски войски, да изпратим миговете си, както призовават американците? Какво означава това? Аз не знам точно какви са обстоятелствата. Когато беше кризата в Косово, знаех всичко и единственото нещо, което мога да ги посъветвам, е техническо. Да изчакат и да вземат решението в последния момент, за да могат да натрупат колкото се може повече информация. Да могат да се подготвят, да го комуникират с хората, да могат изобщо да защитат това решение, но да го вземат накрая, когато нали, не може повече да се отлага. Но сам казвате, че времето притиска. Времето притиска. Времето тогава... винаги е малко времето в условия на криза. Но знаете ли, аз виждам как времето притиска и Путин, и неговия екип. Той не се държи като лидер на кризисен екип. Той се затваря. Цялата информация, която имаме и по това, по което съдим и от открити източници, че той се затваря, пуска 4-5 човека до себе си, останалите целият този голям екип, с който той управлява, той е изолиран, той е на страна. Това е точно обратното на това как се управлява криза. В такъв момент на него сигурно също му е много тежко. Неговите прогнози са се объркали, информацията е опровергана, не се случва това, което очакват, но той не може да хвърля вината на екипа си и да се затваря. Той би трябвало, ако е истински лидер, кризисен в момента, той трябва да се отвори колко се може по-широко. Обстоятелството, че се затваря, че няма време, че води тези разговори и в тях се чувства неговата несигурност. Чувства се желанието му да търси някакъв изход за себе си. Това не е лидерско поведение. Мен, ако питате, това обаче, ме е страх най-много. Ще оцелее ли обаче българското правителство според вас? Прогнозата ви? Ако не реагира, ако се движи по вълната... Извинявайте, вие сам казвате. Трябва да изчакат, за да вземат най-доброто решение и в същото време казвате, ако изчакат, няма да оцелеят. Аз не знам колко могат да чакат. Все пак не знам кога трябва да вземат решенията си. Кога тези ключови въпроси... Какво означава проактивна позиция според вас в момента от страна на България? Какво означава? Проактивна позиция означава да бъде солидарна заедно с останалите страни. Смятате ли, че страни? Не е? Не е. Не е. Защото много ясно се вижда как постъпват другите. Нали? Другите, какво правят те? Там отиват войски, отиват французи, отиват англичани, отиват американци. Отиват, за да покажат на Русия, че са на границата и че евентуални провокации срещу тях ще бъдат провокации срещу НАТО. Това са доброволци обаче. Има и редовни. Има 82-ра въздушно преносима дивизия, поделения има нейни в Полша. Така че това са редовни сили. Какво правиме ние в тази ситуация? Нищо не правиме. Аз не знам този батальон. Оформиха ли го? Оборудваха ли го? Снабдиха ли го? Какво казвате, че България трябва да изпрати своя част в Украина? Или? Не. Защото не ви разбрах от думите ви. Казвате, има полски батальон. Не, има в Полша има батальон. Така, натовски. На 82-ра въздушно преносима дивизия. Аз говоря, може би, доста бързо. В Украина не. Естествено. Но вижте какъв капан има за всички колебаещи се български политици. Да допуснем, че Румъния поиска помощ по член 5. Нашия недоокомплектован, небоеспособен батальон ще отиде ли в Румъния да й помогне? Какво отговарят те на този въпрос? Защото това е член 5. Трябва ли България на финала да ви подпитам да пусне натовски войски? Разбира се, че трябва. В България. Разбира се, че трябва. Те са тук. Те са тук, но това са войски, които изпълняват предишни програми, които са, как да кажем, за време, което не изисква такава
особена реакция, такава проява на солидарност, на единство. Това са от други програми, от други форми на сътрудничество на натовските войни. Това, което трябва да дойде в България, е за да ни защити, за да отиде на предна линия. Много ви благодаря за това гостуване. Благодаря, че приехте. Рядко приемате действително да говорите в студия на предавания. Миналата седмица го направихте за Дарик Радио. Благодаря, че приехте да бъдете и тук. Това е финала на днешното предаване. Вие останете с новините. Ще се видим следващата неделя. Довиждане!